Здравейте! Добре дошли в първото ми видео. Аз съм Гита. Радвам се, че сме заедно. Надявам се да се виждаме по-често. Тук ще си говорим за козметика, за грим, за грижа за кожата, неща, които ни вълнуват всички нас. Мисля, че YouTube е така доста пресатуриран вече, пренаселен или как да се изразя точно. Знам, че е така. Знам, че само аз липсвах тук в цялата работа. Все пак реших, че искам да направя това и в последните години съм доста по-смела в начинанията си, т.е. поставям си някакви цели, задачи и решавам, че колко толкова. В един път се живее. И така, реших, че искам да имам YouTube канал. Сега го стартирам. Надявам се да бъдем заедно. Надявам се да натиснете този бутон долу subscribe или абонирай се, камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качвам. Надявам се да бъде поне веднъж седмично. Ще си говорим, надявам се, за интересни за вас и за мен неща. Всякакви коментари са добре дошли, всякакви идеи, препоръки, съвети. Моля ви, оставете ги долу в коментарите. Ще прочета всичко, разбира се. Те едва ли ще бъдат толкова много. И така. Аз съм принцип певица, занимавам се с музика, цял живот правя това, което обичам безкрайно. И щастлив човек. Името на канала го избрах, предполагам се усещате, че има закачка с английската дума китара. Моят живот е свързан по всякакъв начин с китарата, като живота на музикант изобщо. Съпруга ми е китарист. И друг път съм имала нещо общо с китаристи, както и да е. Надявам се да ви бъде интересно. Ще се климираме заедно. Съвсем отскоро се интересувам толкова от тази тема. Признавам си, нямам нищо общо с гримьор. Нямам тези умения, тези знания. Нямам подобни претенции. Просто се забавлявам, интересно ми е, вълнувам се, интересувам се. И се надявам да го споделим. Да споделим това желание и тази тръпка заедно. Далеч съм от идеята, че съм разбирач по тези теми и че нещо невероятно интересно и революционно мога да ви кажа. Не. Най-откровенно. Аз съм последният човек, който може би трябва да говори за красота. Виждате как стоят нещата. Вече съм на една доста по-стабилна възраст. Мисля, че имаме какво да си говорим с моите връстнички. С всеки, който желая да бъде тук. Ще се радвам, ако се абонирате за канала ми, натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качвам, което ще се стремя да бъде поне веднъж в седмицата. Ако има смисъл, ако ви харесва, ако на мен продължава да ми харесва, благодаря ви, че гледахте това и заповядайте отново. Чао!